Здравейте, хора. Играем с Рио. Опитаме се да постигнем нещо в класацията. Дано да стане на 10-то място да иде. Пробвам се една техника сега. Ой, толкова се прецака за малко мен да ме прецака. Плътно до него ще се пробвам, но той знае фатка. Прецакай се, прецакай се. Прецакай се, прецакай се. Прецакай се, прецакай. От девето. Името ми? О, добре, най-после ти запаметява името, като си в класацията. Време е за резка игра. Много ще бъде тя. Седмо място. С 100 хиляди. А то на първо има 20 май милиона или се не знам, но както и да е. Колкото са толкова са си. Да, турбо пускай, бате. Турбо. Само урбо. Но то малки е дева. Няма го тия на първо място, как никога тех не мога да ги намеря, бе, брат. Тебе ще ти пусна, защото ми трябваше. Трябва ми толкова по-големи. А защо се въртиш около кози? Как? О, добре, брат. Скажи ти да умреш, но аз ще подходя с теб. Той не му. Ще ме ядете храната, аз сега ще ви взема по вас. Като ще ядете това, къде си спечелих. Така. Фак. О, брат! Трето място! Сега само да не се бъсна. Класацията не е много висока и затова трето място. Вау! То сега ще се опита да ме прецака, но няма да му дам. Няма да му дам. Фатката. Теля, теля, тралалалалалала. Още малко, още някъде около, не е кой знае колко много точки. Трябва да намеря този на второ и да го прецакам. А това си съм, бе. Ти не ми трябваше. Но мисля да ти прецакам. Много си малък, но мога ме прецакаш, само ще си взема. Това е тост. Второ място, брат. Като го минах, той е много ясно, че ще е второ място.
Това си заслужава малко турбо. Така. Това направо има 20... Опа. Ух, късо плаших, брат. Как на така му минах. За сега 5 минути съм изтързял без да фелна. И почти нищо не взех. Сега ще такова малко надолу. И така докато не се развърти, ще се върта. Защото искам да си взема това. Хайде бе! Мене. И тия малките много трябва да се внимава с тях. Това направо с 28 000. Скоро няма да го стигна. А и с този гаден лак. И това е. Така се прави малко. 200 000. Сега трябва да събера само 8 000. За да го мина той и да стана на първо. Но трябва да го намеря, па да го убивам, па да го накарам се блъсне в мене. Неколко наведнъж, добре. Ако успея, так само тоя. И другите едва ли ще се занимавам. Айде блъскай си да мога да се занимавам и с другите. Че всички ми трябват. Добре. Сега е ред на тоя. И ви трябва и на тоя посек. Тоест после, да. Фака всички си заградих, брат. И той няма да ти позволя да избереш. Виж, така съм си ги направил. Сега това всички си заградих. Така ще се върта, ще си взема това. Ще изчакам да си взема и това. Това не мога да се върти.
още съм на второ място. Ей! 10 минути без да фейлна нито един път. Вау. Не фейлнах. Не мога да се веря да стана на първо. Това ми е бил късмета. Второ място. Второ място. Турбо. Колко ми пука вече. Сега ще си карам само с турбо. Да видим дали ще и дърза. Дигнах малко повече от 24. То 28. Аз съм 26. $26,000 и 960. Няма да сговоря. No! Fuck. Fail. Чао хора, това беше от мен за този клип.